разделение на труда. Защо съществува разделение на труда? Разделение на труда съществува, защото работникът изпълняваш отдел на производствена операция, работи по-добре, отколкото ако изпълнява като част от производствения процес. Това точно знае, че разделението на труда е злобно. Това е човек, който страни наблюдава производствения процес. Ще стане по-производителен, но
всичко правят този продукт по-добре и по-бързо. Просто кой е самият да няма нужните умения. В съвременната икономика често може да се наблюдава как върви процесът на проби и грешки. Става дума за фирми за новите продукти. Фирмите редовно се опитват да излязат на пазара за новите си продукти. При това големи разчетите на фирмата излизат с много грешки. Някои от продуктите постигат успех и се прилагат на пазара, се налагат на пазара. По този начин количеството стоки в икономиката расте, всяка нова стока се произвежда и в крайни случай може да се произведе от нов производител. Пазарът не създава разделение на труда, а може да помогне да се съхрани или разруши. Как са свързани между си разделението на труда и пазара? Обратно към споменатия племе, с неговия площ и вътрешно племе на разделение на света. Се предполага, че племето е голямо и много видове дейности са обособени в него. Има няколко уражения, доставчици на дърва, снабдители с вода, камчари, пожари и други. Какво се случва, ако може на племето, което организира това разделение на труда и налага вътрешни правила, според които упражняващите отделните процеси да снабдяват със всичко на труда, да дадат изчезли. Един всички членове на племето според да се подчиняват. В този случай са възможни няколко варианта. Първият вариант, най-добрият и най-малко вероятният, е членовете на племето да продължават да произвеждат същото, както и сега, само че сега те разменят производствените продукти доброволно в пропорции, близки до установените по-рано. Пазарът не е пазар, но нещо подобно на негово се установява. Вторият вариант, най-лошият и може би най-вероятен, племето загубва достигнатата степен на разделение на труда, всеки започва самостоятелно да произвежда сам за себе си. Технологичното разделение на труда и пазарът се разделя от различни реалности, имат съвършени различия и причини за възникване. При наличие на разделение на труда, ако пазарът съществува, той може да помогне от системата на разделение на труда, за да бъде ръководност с начало, да се запазва, макар че са възможни завършки. Двете разгледани явления, пазарът за разделението на труда, съществуват едновременно и засягат едни и същи хора. И в резултат се получава някаква трета вероятност, пазарът осигуряващ поддържане на разделението на труда. Първоначално се извършва технологично разделение на труда, в тази основа се проявява естественото разделение на труда, което не поводи до увеличаване на производителността. Когато авторът казва, че разделението на труда повишава индустриалната производителност, има предвид естественото разделение на труда. Става дума за това, че работникът, произвеждащ определен продукт или изпълняващ определена операция, придобива опит и усъвършенства своето мнение, в резултат на което неговата производителност се повишава. Уменията и опитът на работника, това е естествено предимство, което позволява да работи по-добре и по-качествено, а от тези, които не притежават такива качества. Да предположим, че някой за енергия предпочита труда на и предполага, че може да получи изгода, ако не изгода определени изделия от начало до край, част от него. Той продава този дял на други занаятчии, които хората ще купуват и има печалба от него. При него възниква въпросът на каква цена да го продава. Сблъска с непредвидени препятствия. Знае колко работно време е за разхода за детайла. След като вече започва
известно колко време за, за работа му е бил. Всъщност той не знае главно колко време за разходва, за направата на същия детайл, преди са другите заначили. Той е наясно по собствения си производствен процес. Когато е произвеждал целият продукт, не знае как той е организиран от другите. Може би другите заначили отделят повече внимание, колкото той присъздава именно този детайл. Може би при тях има някакви неизвестни причини. Начин обучаващи работа. Заначият трябва сам, предполагайки собствени усилия, да създаде нов пазар и да изразходва за това, а съвсем не за производството, огромна част от своето усилие. Той трябва да знае колко са работещите заначии, на които би могъл да продава своя детайл и колко лица е предвидено. Гледна точка на основните предпоставки на околно-социалната наука, фирмите не могат да съществуват, но те съществуват за това, се налага да бъдат постулирани. Пазарът не създава разделение на труда, то се съществява в рамките на пазарните социални структури. При това като технологично разделение на труда. А къде не се осъществява технологично разделение? В какви не е пазарни структури. Това са фирмите. Сидни Уинтър, известен економист, еврофутболист, веднъж е формулирал това по следния начин. Ако питаме какво може да каже економическата наука за ролята на търговците, примерно пазарната економика, отговорът ще бъде на мълчание, след което ще чуем възможност и кафеше. Потокът отговори, които значително степен се противоречат един на друг. Самият търпеж сам по себе си е интересен, но така или иначе се остава търпеж. Всеки индивидуум се стреми най-ефективно да използва притежаваните от него ресурси, които съгласно ние класическата теория за благосостоянието осигурява и най-ефективното разпределение на ресурсите в мащаба на обществото. Съществуването на фирмите предполага, че някои индивидуи действат не за достигане на, на своите собствени интереси, а в подчинение на заповеди и мнения. Това означава, че принадлежащите на тези индивидуи ресурси на първо място трудът се използва най-ефективно, а не ефективно, както гледна точка на самите индивидуми, така и от обществена гледна точка. Защо фирмите могат да съществуват? Няма предвиденост, риск или ефект от мащаба. В центъра на своя анализ американският економист Алин Янг поставя идеята на Адам Смит, че степента на разделение на труда се определя от мащабите на пазара. Той признава, че дълго време смята тази идея за най-важната фактология, нямаща практически смисъл, но в хода на последващите разсъждения стига до извода, че тя дава възможност да се решат много затруднения, които възникват при изучаването на реалната економика. Ян силно напредва в разработката на това предложение положение на Адам Смит, той практически дава описание на възпроизводствения контур. На тази основа, който формулира тезата за осъществяването на ефекта от мащаба. На въпроса защо фирмата съществува, сега може да се даде отговор, защо съществува ефекта на мащаба. Колкото е по-голяма фирмата, толкова по-нисък в нея са разходите за производство и единица продукция. Имаме една графика да чертаем. Да, ако е удобно. За да не сега колегите. Секундичка. Ето,
координатата на нашите относителни разходи, по абсцисата, обем на продукцията, нали сега? Обем на производството. Така и съответно как обяснявате графа? Когато нараства мащабът на производството, разходите намаляват. Така намаляват до определена точка. И след това да се раздават. След това отново започват да растат с някакъв темп. Добре. Ако в теорията на транзакционните разходи на Робърт Кост се отделя рационалното зърно, отново се налага връщане към необходимостта да се обясни разделението на труда. Кост обяснява появата на фърдите с наличието на така наречените транзакционни разходи. Като отправна точка за своите разсъждения, Кост взема традиционната точка за неокласическата теория, представа за устройството на икономиката при зададено равнище на разделение на труда. В нея действат изключително много индивиди, максимизиращи своята полезност. Производствената дейност осъществяват владеещите ресурси труд, а притежаващите ресурса капитал или земя ги предоставят на производителите срещу заплащане. Например, един производист взема под наем, под аренда, също така той става арендатор на място в производствено помещение. Купува от пазара за готовки, обработване и готовите изделия, продава на други работници, които ги шлифоват или ги използват като детайл за монтаж на някакъв продукт. Разликата между цената на покупката, на заготовката, на продажата на детайла, при отчитане и на другите разходи представлява дохода на тезиста. И така, за какво този условен тезист изразходва работното си време? Очевидно не е само за да работи или на труда. Времето включва също това, например, да се разходи с пазара и да разбере текущото равнище на цените на заготовките и детайлите. Да се договори с продавача на заготовки, да провери закупената стока, след това да се разбере и след това да го заплати. Всичките изброени разходи на време, Колст нарича транзакционни разходи или разходи свързани с използването на пазарния механизъм. Подходът от гледна точка на транзакционните разходи, защо въобще съществуват рискове. Приема се само, че на пазара индивидуалните производители от определена професия попадат в ситуация между фирмите, става възможно те също да се обединят в фирми. Разделението на труда е ефективно, то може да се осъществява само в рамките на задаване на пазара. Съвкупността от производители представлява именно такъв широк пазар, в отношение на който може да се обособят самостоятелни обслужващи професии. Управленските разходи са същите тези транзакционни разходи, но намалени с сметка разделението на труда. Хайде да го обясните с ваши думи, защото така ще ми е по-бързичко. Вие още колко страници имате да кажете? Опитайте с ваши думи да ни го обясните. Вече се успокоихте, вече 15-я минут ги говорите, към края сте. Опитайте се вече да импровизирате с ваши думи, така както го разбирате. Какво означава, че управленските разходи са същите тези транзакционни разходи, но намалени за сметка разделение на труда? Това твърди същия този Колст, предполагам. Да. Добре. Какво разбира той и всъщност каква е тезата и на автора? Опитайте се това да ни обясните. Мисля, че ще се справите много добре. И по-бързо ще стане най-важното. Защото малко си го има вече да слушаме. Не го ли разбира?
контракти. Вие самата току-що казахте, че транзакционните разходи, според Коус, това са тези разходи, които индивидуалният производител така влага, за да участва в пазара, най-простичко казвам. Тоест, същия този фрезист, той си работи на неговата фреза, но в един момент по логиката на нещата би трябвало да излезе на пазара, за да си предложи продукцията. Защото никой няма да дойде сам при фрезиста да му каже: окей, си много готин, дай да ти подбира нещата. Очевидно, че фрезиста трябва да подложи някакви усилия, за да намери потенциалните купувачи на своята продукция. Тоест, транзакционните разходи са тези разходи, които всеки индивидуален производител влага, за да е в бизнеса, да е в играта, да е на пазара. И съответно управленските разходи, дали според вас влизат в тези транзакционни разходи или не влизат? Нека да се опитаме да разсъждаваме върху тази гледна точка на нещата. Управленските разходи, всъщност какво представляват управленските разходи? Да речем, днес сме били малка фирмичка и сме имали един струк, на който сме работили, сме правили тези детайли. Утре сме цели и сина си и двамата си работим така година, две. В един момент обаче усещаме някаква вълна на търсене, полагаме тази вълна, построяваме голям завод, в който поставяме 100 струга, да кажем, назначаваме 300 човека служители и работници, и тогава очевидно тези работници трябва да бъдат управлявани по някакъв начин. Но след като вече обособяваме процеса на управление в отделна функция, да кажем, отделяме се специален кабинет, където вече директора на завода стои, седи, там управлява от своя кабинет, очевидно е, че управлението то не се свързва по никакъв начин с пазара. Така. Всичко става вътре в самия завод, в самата фабрика. Тоест, от тази гледна точка, връщайки се към определението на Коус, който твърди, че транзакционните разходи са разходите, свързани с взаимодействието с пазара, е очевидно, че управленските разходи не могат да бъдат класифицирани като транзакционни. Нали така се получава? Добре. Има ли още нещо, което искате да добавите? Окей, добре. Благодарим на нашата първа колега. Сега даваме думата на следващата. Време е отделил за обучение, след това получава и повече доход. Кога
предполага разобряване на производствен процес на отделни операции, като всяка операция се извършва от отделен работ. Но когато имаме равновесие на пазара, за производителя няма смисъл да разгледа производствения процес на операции, тъй като и не това е една рутина. Т.е. закупуване на суровината, преработване и вече продажба на готовия продукт. Но какво се случва, когато имаме неравновесие на пазара? Т.е. търсенето надвишава предлагането. Или имаме така наречения пазар на продавач. Тогава цената на продукта се увеличава, за да се възстанови баланса между търсенето и предлагането. Но възстановява ли се и равновесие? Според автора не се възстановява, защото работниците в тази професия получават така наречения излишен доход, в сравнение с работниците в другите и другите професии. Или това е доход, който не е обусловен от разходи за създаване на необходимите навици. Тогава е един следващ етап. Част от заетите в другите професии започват да се преквалифицират. Младите хора, които все още нямат професии, се насочват именно към тази. Т.е. работната сила в този отрасъл се увеличава. Производството също нараства, следователно цените намалят. Този допълнителен излишен доход се свива до нула и отново имаме равновесие на пазара. Но ако запита какво ще се случи, ако всички се преквалифицират, например, в производители на четки за съд. Т.е. производството на екрани ще нарасне, цените не просто ще падат, ще рухват, съответно цените на другите продукти ще скочат до небето, отново ще започне една преквалификация на работниците и вместо равновесие ще се получи пълен хаос. Затова трябва да знаем начина за разделение на труда, когато имаме пазарно неравновесие. Да предположим, че производственият процес е продължение на 8 часа и използваме един струк в рамките на една 8 часа от него. Трябва да направим така, че да използваме този струк през цялото време, т.е. да увеличим производството 8 пъти. Следователно трябва и да наемем още 8 работника. Можем да разделим работата на тези 8 работника по два начина. Първият начин е когато един работник свърши с работата на услуга, предава на втория, той на следващия и така нататък. Но този метод не е много целесъобразен, тъй като ще се получи така, че услуга няма да бъде използвана с цялото. Защото някой работник няма да свърши работата си и ще се получи опашка. Работниците да чакат, докато да не свърши с работата. Това в този вариант е много по-удачен. А именно да разделим производствения процес на операции, като всеки работник изпълнява своята част от задължението, така много по-лесно ще намерим кога има грешка и кога трябва всъщност да накарим. Как протича процесът при създаването на една фирма? Отново да се върнем на 8-те работника и нашия стручка. Трябва да намерим помещение, в което да работят. Трябва 8 пъти да увеличим закупуването на суровини и материали. Също така трябва да платим предварително за труда, до аванс, преди първото реализиране на готова продукция. Следователно трябва да намерим парите. Възможно е собственикът да разполага с част от парите, другата част да вземе кредит, като заложи струга. Последователите на този ДНАЧ са много по-благодетелствени в фирмения сектор, като вече посочват работещите фирми дадени отрасъл и с точни числа потвърждават разработените от тях бизнес планове. Очевидно рано или късно вълната на търсене тръгва надолу и търсенето и предлагането започват да се изравняват. Последните решили да създадат фирма, претърпяват крах и им се налага да претърпят загуби, да изплащат кредити. Техните кредитори и инвеститори се
равнище, това приложение е продължително, а то в повечето случаи е продължително. От пазара се изтласват индивидуалните производители. Оцеляват фирмите, които към момента на промяна на конъюнктурата са с ниска задлъжнявост, има достатъчно натрупан капитал към момента паричен фонд, който позволява да оцелее в периода на понижаване на цените. Допуска се, че равновесието се възстановява, но това е качество на различно от равновесието, което съществува до появата на вълната на търсене. В крайен случай, един от отраслите индивидуалното производители било занесено в фирм или в структури с вътрешно разделение на труда. Фирмата определено се създава около един определен ресурс, който може да определим като рядък ресурс. И кой е рядък ресурс? Производственият процес може да бъде разделен на операции, на прости и на сложни операции. Простите операции обикновено може да извършва всеки един човек. Това са отрупана маски, подмаски, кожи. Но за сложните операции ни е нужно така нареченото знание. Това е всъщност същността на професията. Но за занаятчията всички операции са еднаква важност. Но ако той не е поставил сигурната на правилното място, след това други да изпълнява сложни операции, тя няма да стане готов продукт. Следователно можем да кажем, че и случай с природните продуктите качества става дума за редки качества и за редки ресурси. Може да се каже, че фирмата се създава в резултат от акта на технологичното разделение на труда с цел интензификация за използване на редките ресурси. В нашия пример с фирмата е 8-те работника, редкият ресурс е всъщност с труда. Ако като рядък ресурс се определя притежаването на определени за развити качества, разделението на труда се изгражда около операцията, която изисква тези качества или около майстора. Кой би подсказал кой ресурс всъщност е рядък? Неговата пазарна цена. Тези ресурси, които постъпват най-силно във вълната на търсенето, всъщност са най-редките ресурси. Как е разделението на труда позволява редките ресурси да бъдат заместени от по-малко редки? Ако ми напомнят, дам един много интересен пример. Питам, може ли при изпълнението на дадена задача да се изисква човек с остро зрение, той да бъде заместен от 10 човека с минимално зрение или дори от 100 човека, които всъщност са слепи. Истината е, че може това да се получи. Ако този човек с острото зрение трябва да изпълнява своето действие в много малък времеви период, чрез разделението на труда разделяме производствения процес на отделни операции. Следователно той изпълнява само тази малка операция, всички други операции се извършват от останалите работници. Пък другото дори след работници. Така се получава, че редки ресурс се замества от по-малко ефект. В действителността индивидуалният производител бива заместен от фирмите, които в кът повече произвеждат продукция, колкото той. И колко повече продукция произвеждат и за колкото по-кратко време да произвеждат, толкова повече редки ресурс се замества от по-малко редките. Може да дадем така още едно определение на технологичното разделение на труда, че с негова помощ в хода на разширението на производството се извършва този процес. Замесване на редки ресурс с по-малко редките. Съществува ли експлоатация на труда? Нека припомня, че основното средство за производство на занаятчията е знанието за правилната последователност и движение на суровините. От една страна, занаятчията изпълнява елементарни и прости операции и движения, тъй като всяка една сложна операция може да е представена с около последователност от прости операции. Това Карл Маркс определя като абстрактен труд. Знанието за правилната последователност на суровините и нужната продукция те определя като конкретен труд. Индивидуалният производител с
своята всекидневна дейност на извършване на упражнението, той всъщност извършва абстрактно. Той се изморява, защото извършва движения, а не от това, че знае тяхната последователност. Колкото повече движение извършва, толкова повече неговият доход се увеличава. И съгласно това предположение, може да кажем, че за получаване на тока, за който да участваме в икономическата система, е предварително подпадяване на определени знания. С възникването на фирмите обаче, може да се получи така, че работникът да получава доход, без да използва своите знания, а просто като изпълнява нарежданията на своя работодател. Знанието по конкретния труд е на разположение на собственика на фирмата, на предприемача, след това на самата фирма, а работниците извършват някакви елементарни операции, защото не ги интересува особено какво всъщност означава. Тоест, те извършват абстрактен труд. И според това определение можем да кажем, че експлоатацията в капиталистическото общество, този израз се разбира общество, което водеща роля играе в фирмите, действително съществува експлоатация. Основата на тази експлоатация е лишаването на работни средства за производство, ако под средства за производство разбираме знание. Участва така, че създаването на фирми разрушава мотивацията на нейните работници да получават знания, като ги кара всъщност да изпълняват само елементарни операции. Как се настройка от индивидуалните производители се трансформира в работна сила. Установено е, че появата на фирмите стартира процес, чието ход съвкупността от индивидуалните производители се превръща в работна сила. Първоначално този процес обхваща младите хора, които все още не са установили към коя професия да се насочат, а след това и хората покрит вече само от определена професия. Индивидуалните производители не са в състояние да се конкурират с капиталистическите предприятия. Докато отрасла се намира под влиянието на вълната на търсене, те все още по някакъв начин оцеляват. На първи етап от прехода към фабрично производство, измененията обхващат едва малка част от производствената система и доминират индивидуалните производители, чието доход се определят техните знания и умения. Но в даден момент те ще трябва да се откажат от своята професия или да се насочат към някоя друга, или да отидат към фабриките, където съответно ще получават по-малко доход. Когато броя на работниците на младежка партия професия или тези, чието професионални знания са станали нужни, достигне практично равнище, работната заплата започва да се понижава. Така първоначално величината на стойността на работната сила действително се определя от исторически сложило равнище на доходи на занаятчиите в дадена територия. Вероятно това равнище на доходите е напълно достатъчно те да преживяват и демографски да се възпроизвеждат. Но при по-нататъчна година на работната заплата се определя от конкретните параметри на процеса по формиране на фирмите. И той все повече и повече се определя в мотората на пазара. И благодаря ви за внимание. Благодаря ви на колежка.